Келеш такъв. Юли, да кажа ли за кого говоря? Не, не. За брат си, Юли се шегува, напоследък се срещам случайно. Случайно се срещам, уточнявам. И си при теб няма нищо случайно. Не, не, с едно заведение и разговаряме в едно и също заведение. По различни теми. Очевидно там сме наблизо и двамата. Тие двамата ще правят партия, ще видиш. Да, каза, че разбирам повече от теб от телевизия. И от политика. И от волейбол. Къде се засилваш? Къде отиваш? Троен скок? Троен скок. Обявявам следващото видео с Терена Маринова. Терена или Тереза? Тереза Маринова. Ще викам да не е някой да... Ще ти кажа грешката обаче. С кръка, с който отскачеш, трябва да приземиш. Миш, ми се скъса тук. Ами, не го прави тогава. Сядай си. О, сядай си. Нека да я видим, Деси Цонова се срещнала с нея. Миниско се. 10 години работа с толкова много деца. Какво е да си сред толкова много млади душички? Ами това е най-хубавата част от всичко, с което се занимавам и което правя, защото аз не веднъж съм казвала, че всъщност работата с децата за мен е наистина удоволствие и въобще не го приемам като работа. А разкажи ми сега за твоите деца. Те ревнуват ли те по някакъв начин от това, че ти работиш по цял ден и с други деца? А, не, те общо взето през по-голямата част са с мен тук на стадиона. Сега има някаква такава нова мода родителите да измислят все по-странни и по-невъзможни имена на децата си. Ти как измисли имената на твоите деца и ти как си кръстена? Всъщност, моите деца и двамата са с български имена. Това е на което аз държах. Иначе, аз много дълго време съм стояла без име, защото в онези години не е било разрешено. Имало един именник, така да се каже, с руски и български имена. И всъщност, Тереза е било немислимо да, така да се казва, дете. Един месец съм стояла без име, докато ме запишат най-накрая. И как са успяли накрая? Ами, благодарение на това, че баща ми е бил добър спортист и са го познавали. Ако не беше станала спортистка, каква би искала да бъдеш? Ами нямам шанс да не съм спортистка. Това е в кръвта ми. Спорта е, по-голяма част от моя живот. След като се отказах от леката атлетика, преминах през много спортове. Бокс, клош, изключително много. Но сега малко съм се кротнала. Нямам чак толкова много време. В живота, както и в спорта, някой път се налага да правим по-високи скокове, да прескачаме препятствия, да тичаме по-бързо. Кои са най-големите трудности, през които ти си минала, за да бъдеш това, което си днес? О, много са със сигурност и може би по-голяма част от тях даже не са свързани с спорта, но пък спорта е това, което ме е научило да съм силна, да съм борбена и да знам, че мога да преодолея всичко. Всяко едно препятствие, което се появи пред мен. Прекрасна. И тук само граматическият нацист в мен иска да обърне внимание. Тя каза едно време, че е седяла без име, защото е имал един специален именник, от който са си избирали имена. Много е важно. Именник с две на е книгата си имена. Именник с едно на е, като имаш честит имен ден. Е, сега пак ми беше попаднало това нещо. Някой беше честитил. Много ме дразни. Извинявам се. Да. Сядам се. Тъй като говори за дете и дете, сещам се Гена Димитрова, Бог да я прости, на един колега казваше много държи на двойните съгласни. Много държи на двойните съгласни. И се беше постарал да пее италиански с двойни съгласки. И пееше Терра Сот. То. Един път, втори, трети път, това на Гена го погледна и каза две ръта, не три. Пак не успяхме да имаме. Е, това вече е вишпилотаж, вишпилотаж. Да. Но аз много се радвам, че Тереза се занимава с деца, доколкото знае, има и организация или фундация, не съм съвсем сигурна. Сещам се и за Димитър Бербатов. Смисъл, много успелите, може не са спортисти, може и да е човек в някаква друга сфера. Няма по-добър начин да дадеш пример на талантливи и млади хора, пак казвам, било в спорта, било да, математика или в някаква друга сфера. От това самия ти да направиш една подобна организация. Не за всеки. Аз лично тук си говорихме и с Гала. Аз трудно така мога да... Нямам достатъчно нерви, трябва да си много спокоен, да, за да работиш с деца, но това е най-добрият пример и е... И просто е чудесно, един че има тренор такива. В ранна възраст, както може да те накара да заобичаш безпрекословно спорта, така да може да те накара и да... Да го направиш, аз съм имал, да, такива случаи с един тренор, който определено не се разбирахме. И всъщност той до известна степен спечели, тъй като аз не станах спортист. Да. Верно, че аз бях от кирокитарата и общо взето не ме интересуваше много спорта. Но това е един от спортовете, които аз се
чуда как може жена въобще да го практикува, защото натоварването при приземяването на това коляно е зверско. Това трябва да имаш зверски крака, зверски став. Изключително, да. Това, което казваш, е много важно в ранната възраст за децата, не само за треньорите, а и за учителите. Да, да, и за учителите. Да кара едно дете да заобича ученето, литературата, както и треньора може да накара детето да заобича спорта. Никой друг не може да го направи. Не родителите вкъщи. Учителите са идолите в тая ранна възраст на децата. И ако е качествен човек, който успее да те запали по нещо, това остава завинаги. Прекрасно е за едно дете, ако може да спортува, независимо от спорта, независимо дали ще стане с високо спортно майсторство, но спорта е просто задължителен за това децата. Това е така, но и аз се замислих за това, което казва Гала. Смисъл извън спорта. Ето, толкова често споменаваме за учителя по физика Тео, който обучава шампиони, които печелят олимпиади. В смисъл, действително тази професия е много, много важна и жалко, че така малко напоследък девалвира. Аз много пъти цитирам светло му памет Йосиф Петров, но понеже го е казвал пред мен и ми е останало за учителската и за лекарската професия, че те не са служба, а служение. Да, призвание е това, че така, бих казвала. Да, ако живеете за българските имена? А, за българските имена? Има едно българско име, истинско българско, което е интернационално. И не знам сигурно дали... са повече. Само едно ли е? Борис. Само Борис? Борис е истинско българско име интернационално. Ако сте напред, сигурно ще се Защото някой много друг, хора но... мислят, че и Петър, Иван, Георги са български имена, а те не да, са. Да, да. А имаме и имена, които... А какво ще кажеш за Мария, Ева? Еми, Мария също не е българско име. Ева също не е българско име. А Борис е българско. Борис е българско име. Да, ето сам знаех. Това е любопитно. Имаме особености. Имаме имена, които в български е окончанието на мъжкото име е за женско и обратно. Както да? Са Никол и Никола. Да. Никола е мъжкото име, в Италия, а Никола е женско. Знам, когато бях малко детенце, постоянно ме спираха. Ти как се казваш, Андрея? Ей, ама ти знаеш ли, че това е мъжко име? Не знам откъде да знам, аз съм на пет. Но вече знаеш. Тя е малка, но вече знаеш. Но наистина тази, аз не мога да разбера тази, бих е нарекла комплексарщина, без да се замисля, да бъдат кръщавани децата с изключително фантасмагорични и ужасни имена. Даже им чувство, че това е като стигма, като клеймо някакво. Да, че ще ти се подиграват. Примерно Ричард или какви, не, Лоренцо, не. Ричард, Лоренцо и какви ли не безумни. Не, това наистина е комплексарщина. Да, имаше едно време един дето отишъл и казал, че искам да го кръстите Слънчев бряг детето. Защо Слънчев бряг? Ами вика, жената е кръстихте Албена, детето вика ми. Обикновено имената са някаква кръстоска между имената на всички роднини. Това се получават такива... Да, затова много го носим в гените си. Да искат бабата, дядото, детето да носи тяхното име, пък се сърдят, стават конфликти, не си говорят, променят се имена, детето е кръстено с едно име, след това обаче, защото се е разсърдил дядото, се връщат, кръщават го по друг начин. Аз пък това не го разбирам. А според вас, свръхсебично ли е да си кръстиш детето на себе си? О, да. Защото аз познавам преди години един футболист, който се казваше Георги. Трите му синове бяха Георги, Георг и Жорж. И аз го познавам. За мен това е висша форма. Точно така. За мен това е висша форма на егоизъм. Защо? Просто да си навсякъде във времето. Не. Висша форма на егоизъм, да. Следващото. Да. Със сигурност.